Ангел Раевски. Точно така, че как искаш да живеят тези хора? Здравейте, мили хора, добри хора. Казвам се Ангел. Ще ви кажа нещо първо, малко по-лично. Лятото 2020 година, като се случи всичко покрай мен и така нататък, изключвам първите дни шок и след това си бях казал, че всичко е за добро. И съм сигурен, че всичко е за добро. Сега, след 5 години по-късно, виждам, че основната причина е създаването на фундация Нощ за ангелите. Наистина, доброто е тук пред нас. И всички тези хора, това са всички хора са едни ангели. Истинските ангели наистина са те и се радвам, че толкова близки приятели през всички тези години. Аз бях само един проводник за доброто, да събера толкова добри хора на едно място и да се случва всичко това за 5-та поредна година. Благодаря ви на вас, че подкрепяте днес 5 човешки съдби, 5 човешки живота. И много неща искам да кажа, обаче наистина, вау, доброто наистина е заразно, наистина няма граници, нека си виждам много деца тук, нека ги възпитаваме по най-добрия начин, да бъдат добри, да правят добро и бъдете щастливи, успешни и да добруваме и България ще бъде с всички вас, хора мили, добре. Благодаря ви много.